Представяме ви жилищен проект на Зарков 78 съвременна сграда, съчетаваща стилна архитектура, функционални жилища и изключителна локация. Разположена в най-престижната част на жилищен комплекс Меден рудник зона Д. Сградата предлага несравними панорамни гледки към Бургаския залив, централната част на града, Бургаското езеро и живописната Борова гора. Създайте своя нов дом в една от най-бързо развиващите се и перспективни зони на Бургас. Свържете се с нас, за да научите повече и да изберете своя идеален апартамент. Сградата предлага просторни жилища с изключителна гледка, а тези с най-добро изложение и панорама се изкупуват най-бързо поради засиления интерес, който има към района. Препоръчваме да се свържете с екипа по продажби, за да получите актуална информация за свободните имоти. За реално разпределение, етаж, изложение и оглед, моля свържете се с нас или заповядайте на среща в офиса. Зарков 78 е строително-инвестиционна компания с утвърдено име в строителния бранш. С над 115 успешно реализирани проекта на територията на град Бургас и Бургаска област, ние доказваме всеки ден своя професионализъм и ангажираност към качеството. Ние следим стриктно всеки етап от строителния процес, от планирането до финалното завършване, като гарантираме спазване на срокове, високо качество и прозрачност на всеки етап от изпълнението.